силно. Да кажете точно част, който извършите прегледа. Отговор пише в заключението. Всичко е така. Можете ли да прецените точно в кое време като час е причинено прегледането? Моля, застанете на банката. Да, стояйте. Помните ли когато... Беше рецепно съдебно-медицинската експертиза да се на банката. Можете ли си спомняте приблизително в кой час е извършено престъплението? Поглеждане. Преди колко денонощия според заключението е извършено? Беше скоро. Не беше минало в края след... Заключението изключва ли нанесената повреда да бъде извън деня на престъплението? Не изключва. Аз също имам въпрос. В експертизата сочи, че има фрактура долу-дясно на устата. Да? Имаше ли от лявата страна следи от удара? Да, имаше не бяха леки. Си, свободно. Моля си, вещо лице по назначената ДНК експертиза. На основание член 282 алинея 1 от НПК съдът определи, отчита заключението на вещо лице по назначената ДНК експертиза. Тези резултати доказват, че ДНК профил на биологичния материал на обект номер 2 показва пълно съвпадение с генотипа на заподозрения Иван Балев. Вероятността да се установи този ДНК профил в клетъчния материал е поставен от някой друг индивид, освен заподозрение, едно на 12 трилиона. По мое мнение, тези данни осигуряват категорично доказателство, че биологичният материал по обект номер 1 произхожда от заподозрение Иван Балев. ДНК профила на биологичния материал по обект номер 2 показва пълно съвпадение с генотипа на Иван Балев. Лабораторно изследване резултати на вероятността да се установи този ДНК профил от клетъчния материал е оставен от някой друг индивид, освен Иван Балев, е 1 на 25 трилиона. По мое мнение, тези данни осигуряват категорично доказателство, че биологичният материал на по обект номер 2 произхожда от Иван Балев. Напомняме ви за отговорността по член 291 от НК, че сте длъжни да казвате само истината по назначената експертиза. Поддържате ли заключението си? Да, поддържам. Имате ли? Бихте ли пояснили каква е вероятността този ДНК профил да се повтаря с някой друг човек? Отговорът на този въпрос се намира в моето заключение. Вероятността е 1 на 25 трилиона. Практически е невъзможно ДНК-то на потърпевшия да се пази с някой друг. Да, практически е невъзможно. Само при роднинска връзка е възможно, но това трябва да е някакъв прав внук. Едно на 25. ДНК експертизата е издадена на 23 февруари 2009 година. От какъв материал беше иззет експертизата? Значи, отговора на този въпрос има в експертизата, в която се състои от 4 листа. Материалът е косми и всъщност пуснат вина и ногти. Косми няма така ли? Не. Обяснено в моето изключение. Съдим, имате ли въпроси? Не. Свободно сте. На основание член 273 НПК съдът определи почита приложените към наказателно дело номер 1111 писмени доказателства от съществено значение за откриване на обективната истина, както следва протокол за оглед на местопрестъплението. Протокол
протокол за разпознаване, протокол за доброволно предаване на вещи, свидетелство за съдимост на подсъдим Иван Петров Бадев. Към подсъдимия и желаете ли да дадете някакви обяснения и да сочите други доказателства? Моля да бъдат допуснати още двама свидетели във връзка с продължаване на събранието към момента доказателства и на изясняване на обективната истина. Вашето становище? Аз възразявам, защото в хода на досъдебното производство никой не става въпрос за още свидетели. Това е извън общата на казуса, който ще. Съдът намира, че следва да бъде допуснато поисканото от защита доказателство, тъй като също е относимо към делото и откриването и може да способства откриването на обективните истини. Тук ли свидетели? Залата ли? Може да се смете на Понеже пътуват всеки момент. други свидетели тук ли? И въпрос на минута. За разминаване. Какво ще показвате ли свидетели? Моля, какво ще показвате?